Лидерът на БСП Корнелия Нинова вече е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, госпожо Нинова, за първи път като участник в нашето предаване. Радвам се да ви видя. Здравейте, благодаря за поканата. Първо... Дано да не е последния. Ами то от вас зависи да ви каже. Благодаря ви. Първо, как ви изглежда в момента политическата ситуация? Към избори ли отиваме? Чухте, вероятно, докато влезем в ефир, сте чули академик Денков. Не приемат коалиционното споразумение, което ГЕРБ предлагат. Политическата ситуация изглежда хаос, безпътица, безперспективност, несигурност и нестабилност. И икономическа, и социална, и за всеки един български гражданин. Двете страни втвърдяват тона. Все повече изглеждат нещата, че отиваме на избори 2-1. БСП готова ли е за такива предсрочни парламентарни избори? Винаги, когато задавам този въпрос на различни политически формации, давам и социология. Доколко сте готови и доколко смятате, че може да мобилизирате повече, отколкото на предишните избори? Готови сме и ще направим всичко възможно да мобилизираме повече с много сериозни аргументи и факти. Ние останахме единствената алтернатива на тази сглобка. Ние останахме единствените последователни в борбата си с модела ГЕРБ и Борисов, който беше налаган толкова години. И ние се борим с този модел на задкулисие и паралелна държава от 2016 година. Вярвам, че хората вече са се уверили в годините, че това е така, че не предаваме тези, които са ни изпратили тук и защитаваме техните интереси. Разчитаме да го осъзнаят и да ни подкрепят. И по-сложният въпрос може би идва след изборите. Дори да не давам пример с социологията, която ни казва, ще получите още от същото, чисто като подредба на формации. Оставяме го това в страни. Но виждате ли вие възможна конфигурация между БСП и други политически формации в едно бъдещо правителство, ако отидем на предсрочен вот? И кои са те? Това е постоянен въпрос, който се задава и от вас, и в студията, винаги преди избори. Рано е да се отговори на такива въпроси. Важно е да си последователен в политиката и ангажиментите си към българските граждани. Разбира се, правят се и компромиси в политиката, но не недопустими. Не такива, които те отклоняват от същността ти и като партия, и от принципите ти за правене на политика. Примерно, сговор с задкулисие, с мафия, за нас това е абсолютно недопустимо. Но има време, нека да дойдат избори, ще говорим. Защо ви питам? Защото и вчера Борисов направи своеобразна равносметка, да я нарека, за това как имат решение на централата си партийно с вас да не се коалират. С Възраждане ги отдалечава чисто идеологията и геополитическите позиции, които заема партия ГЕРБ. Затова ви питам, къде е възможността? Има такъв народ, пък Станислав Балабанов миналата седмица ми каза, никакви политици, експертен кабинет би било добро решение. Искате ли да не коментираме, Борисов? Защото ще се наложи по няколко пъти на ден да ме каните. Тъй като той по няколко пъти на ден си сменя мнението. Що се отнася до възможните варианти? Спомняте ли си преди година, когато се водеха преговорите за съставяне на кабинет в този парламент, какво предложи БСП? Предложихме надпартийно, експертно, национално, програмно и с определен срок на действие правителство. Тоест, да има 5-6 задачи, на тези задачи да има срок за изпълнение, да има отчетност пред парламента. Ако ги изпълнява, продължава. Ако не ги изпълнява, си отива. Тогава това наше предложение не се прие и се пристъпи към този престъпен сговор между борците срещу мафията и мафията. Виждате резултата какъв е в момента. Тоест това е един, според вас, възможен вариант, в който на практика да се обединят не в коалиция, а политиците да се вгледат в един експертен кабинет с конкретни задачи. И това е възможен вариант. Тогава го предложихме. Смятам, че и в момента това е решението за България. Добре, госпожо Нинова, от тук нататък очевидно ще сме в динамични месеци. Паралелно с това гледаме и към 1 януари 2025 година по отношение на приемане на еврото. Не бих казала, че вие сте формация, която е против приемане на еврото според вашите позиции до момента, но имате известни резерви. Липсвахте обаче на срещата с хърватския управител на тяхната банка. Той даде така примери, опит, който
ние тук в България да почерпим. БСП обаче липсвахте на тази среща в Народното събрание. Каква е причината? Случайност. Случайност. Не е заради... Няма целенасочено някакво поведение. Случайност е. Що се отнася до еврото? Всички сме наясно, че подписвайки договор за присъединяване на България към Европейския съюз, тогава, някога, сме приели, че ще въведем еврото като валута. Това е факт, това е международен договор, той трябва да се изпълнява. Само, че този договор оставя свободно решението на всяка национална държава, кога да стане това. Така че ние разбираме и сме за еврото, но смятаме, че момента не е подходящ. И има абсолютно достоверни факти в подкрепа на това нещо. Трябва да имаме 3% инфлация, нали така? За да не пострада икономиката, за да не пострадат домакинствата, семействата, цени, инфлация и така нататък. За 23-та тя е 9,5. Ние не изпълняваме условията за влизане. А когато не си готов и влезеш с такива показатели, рискът е да се влошат и да пострадат българските граждани. Българската икономика е много голям. Така че ние се придържаме експертно към изискванията, към състоянието в България, най-вече на икономиката, без да сме против това да се случи някога, тъй като така е подписан договора за присъединяване на България към Европейския съюз. И да обобщим липсата ви на срещата с... Няма никакъв умисъл в това. Случайност. Случайност. Друга тема, която искам да обсъдим, тъй като ни остават още броени минутки, е свързана с наистина чудовищната картина, която се така разиграва през последните седмици, вече сигурно и месец стана, от разстрела на Мартин Божанов нотариуса, през всичко това, което разказва съдия Цариградска за заплахи, до опасенията и разследванията на Антикорупционния фонд за търговия с влияние в съдебната власт, една мрежа, която е съществувала. Временната комисия в парламента за изясняване на факти, имена. Говори се освен за магистрати, говори се и за политически лидери на места, които да са покровителствали един вид такава мрежа. Какъв е вашия прочит и оптимист ли сте за тази временна комисия в парламента? Вашия колега господин Зафиров е там член. Картината показва паралелно правосъдие, както има и паралелна държава. Едно официално за пред хората и за хората, и едно скрито и задкулисно за специална група хора. Всеки ден излизат все по-ужасяващи факти. Това е прогнила система. Не съм оптимист, че парламентарната комисия може да свърши сериозна работа. Съдя по това, че предложихме, дори и най-елементарно предложение, след като тя приключи своята работа, да предложи законодателни промени. Мнозинството отхвърли тази възможност. Направиха мнозинство в тази комисия, която се владее от мнозинството. Но има решение на тези въпроси. Според мен, в момента има нужда от десетина смели прокурори. Знаете, че всеки прокурор може да се самосезира и да започне разследване. 10 смели мъже или жени, които да започнат разследване, да го доведат до край и да стигнат непременно до политиците, които през всички тези години са покровителствали такива схеми. Разберете, това не може да стане без политическа подкрепа. Да видим кой е този смел човек или смели хора, които ще стигнат до край. Защото мнозинството няма желание да реши този проблем. Промените в Конституцията доведоха до това прокуратурата да бъде овладяна отново политически. И ако до сега е имало едни кръгове там, сега да има други кръгове. Нямаме закон за съдебната власт. Те нямат закон за съдебната власт, който обещаха отдавна. КПКОМПИ не работи, защото не е приведена в реално състояние да работи и няма закона за КПКОМПИ. Висшия съдебен съвет, инспектората към него са същите. Нито един човек не е променен там. Това са хората, които през тези години, ако са знаели, са мълчали. Ако не са знаели, са бездействали какво се случва, но подозирам, че всички са знаели и не са направили нищо. Е, как очаквате мафията в съдебната система да разследва мафията и да я накаже? Няма как да стане. Трябват смели хора, смели 10 прокурори. И пак ви питам, оптимист ли сте за това, че ще се намерят тези 10 човека прокурори смели, които да влязат в това, за което говорите? Призовавам и се надявам.
Аз съм юрист, ако бях прокурор, сигурно щях да започна от там. И още нещо. Понеже си говорим за разследвания две, конкретно на Антикорупционния фонд. Първото е 8-те джуджета, то е на 3 години и няколко дни, понеже си говорихме наскоро с представители от фонда. А другото е всичко това, което излезе като информация пак от разследването на Антикорупционния фонд за Мартин Божанов, нотариуса. Можеше ли преди 3 години, когато излезе това разследване на 8-те джуджета, макар и депутатите да не сте разследващ орган, защото не сте факт, но да изискате информация, да се създаде такава пак същата временна комисия, която действа днес. Има ли проспиване, дали умишлено или не, и на политиците по всички тези въпроси? Може ли сме да създадем такава комисия? Позволете обаче отново да изразя опасенията си, базирайки се на практиката в Народното събрание, че тези комисии не стигат до край. Именно защото се ръководят от и участват политици и депутати, които част от тях имат интереси истината да не излезе наяв. Вие знаете ли кои са или имате опасения? Тук си трябва институционално действие, пак казвам. Тези, които водят разследването в правовата държава, прокурорите, 10. Хванете по едно дело, образувайте го, разследвайте го до край. Дайте на тези хора спокойствие и сигурност, на семействата им ги, ако трябва ги изведете от България, за да бъдат спокойни, да работят, да режат до край и да стигнат до политиците и да влезат тия политици в затвора. Това е решението. Готова ли сте да говорите с имена или с политически формации към днешна дата? Не, защото нямам доказателствата. Но всички знаем, че това нещо без политическа подкрепа не може да стане. Добре, госпожо Нинова, финален... Като юрист, да. Не искам да говоря без доказателства. Да, вие казахте и да, запознати сме, че сте юрист и подозирам, че няма да тръгнете да говорите с имена, ако нямате конкретни доказателства. Финален въпрос имам към вас, той е насочен изцяло към БСП, защото БСП периодично, поправете ме, ако греша в моите впечатления, чисто журналистически, така се тресе от известни брожения вътре в самата формация. Последно това се случи по повод смяната на ръководствата в София и в Бургас. Таков, вашия колега, заяви следното: опитват служебно да овладеят БСП София. Имахте ни спорове, имало ли е кворум, нямало ли е кворум. Вие казахте, че твърдението, че нямало кворум, е лъжа. Защо периодично БСП изпада в такива ситуации? От свои? Първо, конкретно и по партийното, да кажа. Да. Не разбирам защо колегите се страхуват от волята на членовете на БСП. Защото решението не е нито за изключване, нито за наказание, а членовете на Софийската организация да си изберат ръководство и да се произнесат. Защо ги е страх от народа, така да се каже, в случая членовете на БСП? Това е най-демократичното и най-справедливото решение. Да се произнесат хората и да кажат това ръководство сгрешило ли или не, искали си го или не. Но по-важният въпрос, че този спор е част от това, за което говорихме досега. За задкулисието. За доверието в политиците, за липсата на такова, защото не можеш преди избори да обещаваш, че ще се бориш с мафията ГЕРБ в София, с модела Борисов и Фандъкова. И след изборите да се прегърнеш този модел и да го легализираш и да го върнеш във властта, както на национално ниво направиха ПП и ДБ. Не можеш да предадеш хиляди избиратели само заради това да си разделиш 4-5 поста в комисиите. Цинизъм е да дадеш със своите гласове, в случая съветниците от БСП, със своите гласове да дадеш комисията за борба с корупцията в столичната община на ГЕРБ. Да я оглави господин Хекимян. Обяснете ми как точно ГЕРБ ще пребори мафията в столична община ГЕРБ, която управляваше в последните 15 години. В случая, нали говорим за председател на комисия все пак, не за... Точно така. Човек, точно който ще така взима всички решения в тази комисия. А от друга страна, извинявайте, само една скоба. От друга страна, 3 месеца този общински съвет, госпожо Нинова, не работеше. Проблемите на софиянци и изобщо на нашия град остават блокирани. То не може нищо да се случва в този град, ако не работи общинския съвет. Ако това е била единствената алтернатива, защо не? Знак е кой е председателя на комисията. Да, един човек не може да реши нищо. Но по-лошо е, че нашите представители там направиха мнозинство с ГЕРБ. Т.е. с БСП и ГЕРБ ще решават проблемите на корупцията в София. Сега да ви отговоря на другия въпрос, да, защото той е една голяма манипулация и подвеждане на зрители. Защо? Защото, за да тръгне столичния общински съвет, така, трябва 31 глас. ПП и ДБ и ГЕРБ имаха 40. И гласуваха, и съветът беше отпушен. Питаме нашите
хора там. Вие защо се присъединихте, след като с глобката, както на национално, така и на столично ниво, отпуши общинския съвет? Щеше да заработи, без нашите, казвате. Без вашите гласове на БСП. Абсолютно. Това, този аргумент ние помогнахме да се решат проблемите на софианци, абсолютно манипулативен. И през това гласуване вие виждате колаборацията между вашите общински съветници с ППДБ и ГЕРБ. Точно така, и виждаме предателство към избирателите, което е по-важно. Добре. Не може партията 10 години да се борим с този модел, да обясняваме на хората, да искаме доверие. Ето, питате ме, на следващите избори ще си повишим ли резултат. Питам ви, да. Ти си обещавал на този народ, че ще се бориш с мафията и че няма да го предадеш. И на другия ден се прегръща с мафията. Въпросът е, че всички тези сътресения за БСП едва ли ще ви помогнат в това да консолидирате повече гласове около себе си? Ще ни помогнат, ако хората го разберат, че това е изконна борба за техните възможности, за техните права и срещу изчегъртването на мафията в България на всички равнища. От съдебна система до общини. Благодаря ви, госпожо Нинова, за този разговор. Времето ни приключи. Ще ви очаквам обаче отново в нашия ефир, защото теми със сигурност няма да липсват и тепърва ни чакат динамични политически месеци. Задават се и европейски избори. Корнелия Нинова.